продължавам да говоря за нашата съдба в Исус Христос. Аз не знам, харесвате ли си това, което Бог е приготвил? Очаквате ли го? Ние всичко знаем, много от нещата не знаем, които ни очакват. Знаем какво ще бъде, но не знаем детайлите. Има едно слово, което много често цитираме, когато Бог говори на Исус на мир. Позабравяме как Той се обръща към него. И днеска така се подсетих за това слово. На първата глава на Исус на мир. Деветия стих. 1:9 Исус Навин. Ако Бог му подсеща за нещо, значи има причина. Ето заповядвам ти, бъди силен и смел. Бъди решителен. Не се отказвай от това, което съм приготвил за теб и за народа. Мисли над обичайното. Мисли над естественото за хората. Ако ще се качваш на Еверест, вземи националния флаг. Ако не вземеш националния флаг, значи не очакваш да се качиш отгоре. Не планирай неща, които изглеждат възможни. Планирай неща, които изглеждат невъзможни. Или почти невъзможно. Вярата винаги скача в това, което хората наричат риск, а ние наричаме доверие и упование в Бога. Вярата започва там, където твоите възможности са свършили. Там, където човешките очи не виждат изходен път. Там започва вярата. Отвъд естественото. Но ако не включиш на вяра, ще бъдеш като нези, които се съмняват, не се доверяват, отпадат, загубят пътя, просто се провалят. Когато се прицелваш, прицели се извън обичайното. Както казах предния път, истински успелите хора, дори гените, виждат онова, което другите не виждат и не само го виждат, те са прицелват от него и го оцелват. Това е мишената или целта, която другите, повечето хора не виждат. Ако трябва да говорим пак за компания, истински успелите компании са тези, които могат да видят нуждата преди другите. Да приготвят, да стигнат до този продукт и да посрещнат тази нужда. То после всички изкупират и го правят, но наградата е лаврите са за този, който първо е направил. Знаете ли защо една част от хората остават на средно ниво? Защото онова, което правят, те кажат поне да покрият средно ниво. И затова тези, които са на средно ниво, остават там. Когато правиш нещо, вижте, когато казвам нещо сега тази вечер, винаги мислете за вярата си в Бога. Растежа е свързан с това, да правиш неща, които до този момент не си усвоявал. Не си го правил никога, започваш да го правиш, т.е. тръгваш да го правиш, това казва, че можеш да го правиш. Ти не си знаел, че можеш да стигнеш до там. Но понеже си опитал, затова това носи растеж в живота ти. Да продължаваш да правиш едно и също, т.е.
да не се променяш, липсата на промяна винаги означава липса на растеж. Ако искаш да растеш в Господа, трябва да се променяш. Амин. Даже Наполеон, знаете ли какво е казал? Невъзможна е дума, която се намира единствено в речника на глупаците. Не можеш да кажеш кое е невъзможното, като не стигнеш до невъзможното. То в един момент се оказа, че било възможно, понеже твоята вяра е била такава, че не е имало ограничение върху Бога и Бог просто го направи възможно. Има ли слово, където Бог да казва, ограничавам вярата ти до толкова, повече от там не може. Вярата е единственото нещо, което не поставя като ограничение на Бог, какво Той да направи. Битие 18:14. Най-добрата работа още не е намерена. Най-доброто нещо още не е открито. Всяка следваща е по-добро. Разбирате ли? Колко далеч стига светлината на кръста, на който Христос умря? Толкова далеч трябва да стигнем и ние. А до къде достигна светлината му? Има ли мярка за това? Колко е Бог съвършен? Абсолютно съвършен. Колко далеч е Бог в своите планове и мисли и способности? Безкрайно много. Следователно, ако вярваме в Него, няма ограничения. Ще кажем, все пак имаме ограничението на тялото. Вие стигнахте ли го до това ограничение? Стигнахте ли до ограничението на това, което може да направите, да създадете? Стигнахте ли до най-великата си идея, над която не може да има повече? Стигнахме ли? Не сме. Винаги се оказва, че нещо повече може да направим. Исус каза, че по-велики и по-големи неща ще правим от Него. Защо? Защото Той знаеше, че е безграничен. И безграничният Бог живее в мен и в тебе. Значи, промяната, трябва да има постоянна промяна вътре в нас. Има ли нещо невъзможно за Господа? Следователно аз винаги мога да отида по-надалеч. Следователно винаги мога да отида по-нависоко и по-напред. Малко звучи като тези олимпийски лозунги, по-високо, по-далеч и по-бързо. Но и това е откраднато от Божието Слово. Това са мислите на Бога. Колко напред отиде Исус навин? С изключение на един грях и на една не голяма загуба, целият крусейд, цялото това преминаване в обещаната земя беше само победа. Само един грях ни позволи веднага да свършат една работа. Оправи се всичко, намерихме кой ги смути, изчисти се греха, пометоха всичко. Аз много път съм ги броил, около 33 победи имам в живота на Исус. 33 битки последователно спечелени. Това го няма никъде. В историята на нито един император дори сигурно го няма. Не съм историк, но съм сигурен, че няма такова нещо. Вярата започва, когато решиш да скочиш в неизвестното. Гледаш го тъй, няма как да стане. Обаче решаваш да вярваш в Бога, Той го прави. А сега още един чудесен стих. Евреи 11:6. Трябва
трябва да разберем, че нашето видение трябва да бъде по-голямо от нас самите. То трябва да е смиримо с Божиите цели и виждания. Аз пред Бога не мога да се явя с моята рулетка. Трябва да се явя с Неговото Слово, с Неговия аршин, с Неговата мярка. Няма как. А без вяра не е възможно, т.е. няма как да стане. Да се угоди Бог. Защото който дохожда при Бога, трябва да вярва, че има Бог. Исус каза, вярвайте в мене. Вярвайте в Отца, вярвайте в мене. Обаче, и че Той възнаграждава кого? Кого? А които го търсят. Християни, много голяма част от християните нямат навика да търсят Бога. Техните молитви са като молитвите на някакво гише. Искам това, искам това и искам това. А Той казва, търсете мен, а не какво има на гишето, не какво има на бифета, не какво има на рафтовете. Преди всичко, аз ще те възнаградя, ако търсиш мен, казва Бог. Това израз ли отново на вяра да търся Бога? Не само да вярвам, че има Бог. Но трябва да уповавам истински на Бога. Но мога ли да уповавам, ако не търся Него, Господи? Едно чудесно слово. Псалом 61-2 стих. Чудесно слово, което показва, че Бог иска да ни въвежда в ново измерение, ново измерение, нова висота на нещата. Дори в по-напреднали години, винаги можеш да усвоиш нещо и да направиш нещо, което никой не си прави в живота си. Защото този, който е в теб, е по-велик. Този, който е в света. От краищата на земята ще викам към тебе. Това какво е? Вяра. Когато примира сърцето ми, вижте какво казвам. Заведи ме на канарата, която е много висока за мене. По-висока от моите разбирания. По-висока от моите мечти. Ако знам какво предстои, означава, че съм сложил летвата. Ако просто не очаквам нищо, просто се предавам на нещата, Бог ще ни изненадва с нови, нови неща. Има една мисъл, която казва, ако не очакваш нищо, няма да бъдеш разочарован. Има една думичка, която много обичам и аз много харесвам, но по отношение на малко неща. Има една думичка, която харесвам като баланс. Баланса между това, какво Бог е определил за тялото, това, което Бог е определил за духа и душата. Но този баланс, тази думичка не трябва да се използва, когато става въпрос за волята на Бога, за живота ни. Тази думичка не е ползвайте. Много хора ще ви кажат, не стигай до крайност. Трябва да достигнеш онази крайност, в която Бог благоволява. За конкретното време, конкретното място в живота ти. Ако Бог иска да живееш в крайността, ще трябва да го прегърнеш. Думата баланс е много неуместната. Не мога да стана пред Бога и да кажа, ти Боже искаш нещо от мен, ама аз не искам да прекалявам. Шест дена ще бъда твой, на седмия дена ще бъда за себе си или за него със теб. Няма как ще сделя с Бога, да кажа един ден ще бъде с другия. Нима Бог ще го позволи това. Със съгласи с това. А един от най-великите проповедници на Евангелието, Чарлз Спързън, ни казва следното. Братя, бъдете големи вярващи. Малката вяра ще доведе душите ви до небето. Но голямата вяра ще доведе небето до душите ви.
малката нагоре, голямата небето сега в живота ми. Най-хубавото е сега небето в живота ми. Но не както някои казват, златото, дай златото. Ела с златото. Ела с присъствието си. Ела с мъдростта си. Ела с любовта си. Ела с духа си. Знаете ли как звучи словото? Само като много се сещам това слово. Но някак. Ако каза има какво да идеш, какво да облетиш, доволно ти. Но ние слагаме плюс. А, трябва да имам туи, туи, туи. Значи, хубаво. Обаче, като се замислиш, че някъде по света, ни хората не само нямат какво да облекат, те нямат какво да едат. Гладуващите или недояждащите са толкова много, с милиони. И ние да се изправим на Бога да кажем, Господи, ти си казал, че е доволно, но трябва да имам и това. Не искам да ги изрежам, защото нали, всички ти ги имаме. GSM-чето, телевизора, колата, жилището, тъй. Освен хладилника, в мазата, в килера. Ако е пълен този гардероб, да бъде пълен и този гардероб. И понеже спекулираме с това, че сме Божии деца понякога, си казваме просто Бог да го приеме. Е, те все пак са моите деца, заслужават малко да ги отпуснем. Но Бог си е Бог. Не може, никой не е по-голям от Словото на Бога. Бог няма да премести междите, синурите. Той не мести тези неща. Той ги сложи до къде са. Когато Бог е сложил границата, хората може да се я местят с думи, но тя си е там. Една мисъл. Твоето видение е твоята потенциална стойност. Ако твоето видение се обляга, не говоря за онзи опит, който е резултат от вярата. Говорим, ако твоето виждане за нещата е на база на човешки опит, много малка стойност ще бъде. Имайте предвид, че повечето гении също са влияващи хора. Причината да бъдат направени толкова големи фундаментални открития е намесата на Бог в живота. Те просто са повярвали. Сега няма да спорим, при което ще кажа, не знам дали американците са били на Луната, но тези, които твърдят, че са от екипажа, има нещо, което може би малко хора знаят. Понеже американците са оставили впечатление, че това е много най-научният проект, но истината е малко по-различна. Когато биват изстреляни по посока на Луната, знаете ли какво е трябвало да правят на всеки 10 минути? На всеки 10 минути те е трябвало да коригират курса, за да може в този радиус на Луната от 500 мили, което е около 8-900 км в този радиус, да кацат на едно място голямо, да кажем 4 на 4 метра. И казват, трябваше на всеки 10 минути да коригираме курса. Ако някой си мисли, че ние просто ме изстреляме в тази посока и само си вървим и нищо не правим. Не. Вижте, така е в живота. Бог ни изстрела в някакъв автоматичен режим и ти просто сами си растем. Нищо не правим. От нас зависи всяка следваща стъпка. Растежа на всеки един от нас. Или промяната, която предизвиква растеж, е свързана с много стъпки. И както някой по-добре ме казва от мене, дори тези стъпки да са по неравен терен, тези стъпки трябва да бъдат направени и да се правят постоянно. Не спирай да се движиш, т.е. не спирай да се променеш, така както Бог ти иска, за да има растежа в живота ти.
Някои християни си мислят следното. Представете си кораб с платна. Те чакат вятъра да духне от удобната посока за тях. Обаче някой го е казал по-добре. Когато не можеш да промениш посоката на вятъра, оправи платната си. Тоест, постоянно трябва да правиш нещо, за да улавяш вятъра. Не може да станем това, което има нужда да бъдем, оставайки това, което сме. Ако се оставам същия, как може да очаквам промяна в живота си? Сега да ви припомням ли един от признаците на лудостта каква е? Когато ти не се променяш, да очакваш нещата около тебе да се променят. Сами да се променят. Това си говоря на обща гледна точка. Това е основните признаци, че има лудост. Колко хора искат света да се променя? Много, нали? А колко хора искат да променят себе си? Много малко, нали? Християните са от тези, които решават да се променят. Не може ли да си стоим така и да кажем, ми дано сами да се оправим нещата. Светлината, която казва, че сме Бог, трябва да се повече да става светлина. И света трябва да става все по-солена. За да може това да повлиява, да променя, да повлиява света. Ако църквата не се променя, света няма да се променя към по-добро. И хич да не излизаме с тези приказки, ама Бог е казал, че света ще става по-лошо. Да не би Бог да е казал, ставайте по-тъмни, по-тъмни, няма смисъл да ставате по-светли. Така ли каза Бог? Така ли каза Той? Алелуя! Притчи 13:18. Сиромашия и срам ще постигнат този, който отхвърля поука, а който внимава на изобличение ще бъде почитан. Тоест, има корекция, ти приемаш корекцията, казваш, ще бъдеш почитан. Искаш ли да бъдеш почетен от самия Бог? Приемай корекциите, които прави всеки ден в живота ти. И ние сме свикнали корекциите да са само: ама Боже, аз не съм съгрешил, няма коригиране. Ехо, ама само за грях ли коригира Бог? Това е много опасно, ако те си го мислите. Бог не коригира само за грях. Той коригира неправилен начин на мислене. Не е казано, че той непременно е греховен, но когато не е съобразно Божието Слово, той не е правилен. Не казваме ли, че трябва да мислим Божиите мисли? Ама те Божиите мисли са нови всяка сутрин. Бог е нов всяка сутрин. Значи, ново трябва да бъде виждането ни, отношението ни, подхода ни. Йов 5:17. Ето, блазен е онзи човек, когато Бог изобличава. Затова не презирай наказанието си в гъщи. А това 5:17 или Йов? А един друг превод казва малко по-различно. Неприемането на настоящето създава бъдеще. Щастлив е човекът, когато Бог коригира. Тоест, да откажеш да приемеш факта, че това, до което си достигнал, е края. Крайната ти цел. Но да кажеш, не, ще отида по-нататък. По-нататък. По-добре да бъдеш окастрен, за да растеш, от
колкото отрязан, за да бъдеш изгорен, е казал един мъж на гарата. Абе, знаете ли, в основата на това да не се растиме едно нещо, което се казва лош навик. Лошия навик никога не си тръгва от само себе си. Той не си отива просто сам. Той винаги е проект, унищожи го сам. Ти трябва да унищожиш лошите навици. Неправенето на нищо, нежеланието да се развиваш, нежеланието да видиш по-нататък нещата. Никой не каже достатъчно знам. С мен ми стига той, кое знам, той, което много. Никой не го прави това. Това не е присъщо на човек, в чийто дух живее Бог. Това не е нормално, разбирате ли? Според вас, ви го знаете, аз се пак ще попитам. Бог спрял ли да твори? Никой не е спрял. Бог не е спрял. Дори в деня, в който каза, той си почина, аз съм казал моето отношение към този стих. Защото аз не вярвам, че съм направил 6-я ден, аз вярвам, че в 7-я ден. Това е почивката на Бога. И в него не си почивал реално това, което ние разбираме почивка. Почивка беше онова, което му носи радост. И удоволствие. Но това е мое мнение. Притчи 13-19, да се върнем на притчи. Притчи 13-19. Ще го прочетем така и ще го прочетем иначе. Изпълненото желание ослазва душата. Това притчи ли е? 19. А на безумните ум разум да се отклоняват от злото. Ще го прочета в друг превод. Приятно е да видиш планове, които напредват. Затова глупаците или безумните отказват да ги оставят, дори когато са неправилни. Умният човек умее да променя намеренията си, ако това, което са решили, не работи. Глупавият човек, дори да вижда, че прави грешка, той продължава да го прави. Той не се отказва. И сега, ако го малко го перефразираме и го кажем малко по друг начин, ами, между другото, гордостта е с глупаците. Защото те отказват да признаят, че са сгрешили. И да променят това, което трябва да се промени. Ако Бог иска да промени нещо в твоя план, остави го да го направи. Само глупавият човек постоянства и злият човек постоянства в злото. И колкото и да го му показвате, да му го сочат, той продължава. Колкото по-дълго човек е в грешка, толкова по-сигурен е, че е прав. Има хора, които не само, че не го виждат като грешка, ще кажат, аз съм сигурен, че съм прав. Ще кажеш, ама всичко не може да е сензационни идеи и някакви велики открития. Понякога това, което Бог ти дава, е просто едно подобряване на нещата. Но това пак е нещо различно, разбирате ли? Въпросът е, че когато има промяна, знаете, че много хора се надигат срещу нея. Между другото, така става и в църквите. Когато Бог започне да променя по-радикално, по-драстично, има някои, които не могат да го понесат и просто се отиват. Други се настроят срещу други. Но тези, които се променят, не, вижте, не всички, които се променят, виждат светлината. А го правят начина, защо? Това е много интересно. Защото чувстват топлината. Чувстват смисъла на това нещо. Усещат. Може да нямат ясното видение. Нали, да имат светлината на нещата. Но усещат ползата от това да настъпи следваща промяна. Когато
Когато Хенри Форд направи първия си автомобил, забрал, знаете какво нещо събрал? Забрал да сложи едно още едно задно колело, което да обръща движението, т.е. задната скорост. Обаче много малко хора знаят, че той го забрал. Той го поправил това нещо. И много хора разбрали онова, което всъщност е направено. Доброто, което е направено. Грешката, провала, но много малко хора знали. Но много хора разбрали за неговия успех. Как ще има растеж и промяна и успех, ако не промениш това, което правиш? Аз дори сега като се загледам, дори в най-елементарни неща, когато правим промени, те стават по-добре. Правилните промени, естествено. Един бизнесмен отпечатал в хартия за писма следния текст. Това е страхотно. То много точно, много точно дори отразява мисленето на Бога между другото. Една част, естествено. Правилното си е правилно, дори ако всеки е срещу него. А грешното си е грешно, дори ако всеки е за него. Не е ли точно, точно така нещата? Така че отделяте по-малко време да мислите за това, кой е прав. И отделяте повече време да мислите какво е право в живота ни. И кое е криво. Много често мислим за грешките на сигурно на другите. Но по-често трябва да се мислим върху нещата, които не са прави пред Божието, че вътре в нас. Твоите провали, знаете ли кой ги планира? Не Бог. А да ги планира. А твоите успехи кой ги планира? Бог. Не позволявай на някой друг да избира вместо теб. Спомнете си какво казахме предния път. Сатана е единствената духовна личност, която използва неутралното положение на хората. Т.е. хората, които не вземат решение, не правят избор. Когато не правиш избор в полза на Бога, ти негласно седно си направил избор в обратна посока. Невземането на решение дали ще бъдеш с Бога или няма да бъдеш, какво означава? Че Сатана ще направи избора вместо тебе. Разберете ли колко е тъжно? Ако тази неделя сте случайно тук, на това място, ще чуете едно специално откровение за някои важни неща в живота. Много важни неща. Бог да ви благослови, ще продължим и другия четвъртък, друг ще проповядва, но по-следващия четвъртък ще продължим с темата за нашата съдба.